Надежда за възрастните и хронично болните у нас. Че скоро ще имат достъп и до РНК ваксини. За зелените коридори обаче за сега ще продължи да се използва единствено препаратът на AstraZeneca. Вижте и другите теми от днес накратко. Ден свободен от предизборна агитация преди решаващия вод утре. За част от българите зад граница гласуването започва след час. Как тече подготовката за изборите? Добре сме инструктирани, добре сме обучени, добре сме оборудвани. Какво още е времето в изборния ден? Дъжд и сняг очакват синоптиците в почти цялата страна. Среднощен пожар изпепели заведение в Стара Загора. Цяла жилищна кооперация беше евакуирана. Извадиха ги, качиха се на линейките, закараха ги, прегледаха ги. Няма пострадали. Зрелищна процесия с мумии по улиците на Кайро. Фараоните се местят в нов дом на 5 км до сегашния. На прословутото проклятие на фараона ли се дължи и блокирането на Суетския канал? Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте в събота на 3 април. Аз съм Даниил Михайлов. Днес е ден за размисъл, а утре ще изберем кой ще ни представлява следващия 45-ти парламент. За първи път ще гласуваме с маски, а политиците имаха цял месец да спечелят доверието на хората. Право на глас имат над 6,6 милиона души по данни на ГРАО. Необикновени такива ще бъдат тези избори заради пандемията. Любопитно е, че това не са първите парламентарни избори по време на пандемия. Преди век, през 1919, българите избират депутати в 18-тото народно събрание по време на третата вълна на испанския грип. Проблеми с доставката на машините за гласуване на места в Хасково още от рано сутринта в районната избирателна комисия започнаха да пристигат сигнали от секциите за липсващи машини. На какво се дължи забавянето и решен ли вече проблемът, ще ни каже нашият репортер Николай Рейшинов. Добър вечер, Ники. Добър вечер и здравейте от Хасково. Транспортен хаос с машините за гласуване в утрешния парламентарен вод. Така накратко изглеждаше ситуацията в Хасково днес, защото бюлетини имаше точно и на време, изборни книжа имаше точно и на време. Машините още с нощи тръгнаха на път, бяха складирани в складовата база, но се оказа, че рано тази сутрин няма достатъчно коли, които да транспортират от складовата база, която се намираше на един тир паркинг тук на околовръстното в Хасково, до всяка 374 избирателни секции. Точно толкова са те, в които утре ще има машинно гласуване в Хасковска област. Ситуацията в Хасково вече е решена, но от сутринта, както казахте и вие, телефоните на избирателната комисия не спираха да звънят с въпроси какво става. От Централната избирателна комисия съобщиха, че навсякъде до края на деня, във всяка секция в страната, машините ще бъдат доставени, но в Хасково проблема е решен в града, но в селата все още настройват машините в по-отдалечените секции, а друга да ги чакат. В Пловдив, една съседна на Хасковска област, днес нямаше проблеми с доставката на машините и секциите там са готови за утре. Повече от репортажа сега. Представителите на секционните комисии в Хасково днес по предварително изготвен график пристигаха в общината, за да получат бюлетините и цялата необходима документация за парламентарния вод утре. Мнозина обаче останаха изненадани, че ще им се наложи да почакат още няколко часа, за да получат и машините за гласуване. Никой не казва нищо. Звъним на РИК, на СИК, на община. Никой нищо не знае. Не знам кой организира, кой го прави, но организацията е много зле. Колко време чакахте да получите машините? Ами доста. От сутринта, както сме излезли в 9 часа до сега, и никой не ни предупреди поне да се вземем храна. Заради ситуацията с доставката на машините, много от секциите няма да могат да затворят преди полунощ. Не мога да ви кажа кога ще приключи последното раздаване на машина. Но сутринта в 6, когато трябваше да започне претоварването на машините на микробуси и тези микробуси да заминат за всичките 11 маршрута, изработени от фирмата, бяха се явили само два микробуса.
Проблемът в Хасково се оказа изцяло логистичен. Липсата на достатъчно превозни средства за транспортирането на машините от складовата база до всяка изборна секция в областта. Така много от машините престояха с часове на тир паркинг извън града. Забавянето се получава, защото трябва да се раздадат. Няма как. Има много райони и трябва да се раздадат машините. Остана нямаше място. Проблемът с транспорта в Хасково бе решен в късния следобед. В Пловдив доставката на машините за гласуване вървеше по план и бе охранявана от полиция. Повечето секции в района вече са запечатани и готови за изборния ден. В 455 секции ще се гласува машинно. Преди час доставиха три резервни машини в РИК 16, които да останат тук като резерв. Машинно гласуване утре ще има във всяка секция в страната, в която в избирателните списъци попадат повече от 300 души. Как ще гласуваме машинно и доколко надежни са устройствата? Въпроси към Милена Кирова. Здравей, Милена! Здравейте, машините нямат връзка с интернет, нямат връзка и помежду си, така че са надеждни. На тези избори ще се реализира най-масовото машинно гласуване, като устройства ще има в почти 9400 секции в страната. Ако искаме да използваме машина, трябва да заявим това на комисията. Как се гласува с тях? Вижте демонстрацията. Лесно и бързо, за минута става гласуването с една от трите карти на машината. Тя се поставя в долния отвор на машината, за да се визуализира бюлетината. Бюлетината се намира на три страници, на три екрана. С бутона Следващ може да прелиства избирателя, за да намери политическата партия или коалиция, за която иска да гласува, или на последна страница с Не подкрепям никого. Аз, например, ще избера някой от политическите партии, без значение коя в момента, за да можем да гласуваме и с преференция. Когато избирател иска да подкрепи определен кандидат, трябва да натисне кръгчето с номерчето в кандидатската му листа. След като направи своя избор, минава през бутона Преглед, за да се визуализира екран, на който е записана политическата сила, за която иска да гласува, и името на кандидата. Ако е съгласен с избора, който е направил, натиска бутона Гласуване и с това приключва гласуването на избирателя. Разпечатва се разписка от горния край на машината, в която също е направен, записан неговия избор. Тя се сгъва с информацията навътре. Картата се връща на секционната избирателна комисия. Разписката се пуска в непрозрачната кутия. Машините не са свързани в мрежа и не може да бъдат манипулирани. COVID-19, страх от заразяване и големият въпрос – колко хора всъщност ще отидат до урните? Така е. Избори в пандемия. Милена, какво трябва да знаем? Действително, тези избори ще бъдат по-различни и за това дистанция, дезинфекция и дисциплина трябва да има в секциите, отделни входове и изходи и обозначение къде да се чака. Дори тъмната стайчка не трябва да има завеси, а да е обърната към стената, за да не докосваме нищо. Ще гласуваме в повече от 12 600 секции. Вот ще има и в 199 секции в болниците. Броят на подвижните урни за карантинирани е 46. Какви други проблеми създаде пандемията? Пандемията, вижте. 31 март Николай си прави тест за коронавирус. Още вечерта излиза резултатът. Положителен. Николай попада в регистъра на заразените. Болестта обаче го лишава от правото му на глас. Заявленията е можело да се подават до 31 март. Аз се опитах на 31 март вечерта, като имаше посочен имейл, но автоматично ми върна недоставено съобщение. После като се опитвах да се свържа по телефоните, които са дадени при проблем, нали? Нито с тях може да свържиме, нито с омбудсмана. Просто това, че вашето име и евентуално адреса, на който сте карантинирани, съществува като запис в РЗИ, не означава, че РЗИ е авторизирано да създава списъци. Минус 3 гласа на тези избори само от семейството на Николай. За последните 3 дни заразените са близо 12 000. Броя на лицата, които няма да могат да гласуват, е доста по-голям от заболелите за последните 3 дни. Наистина не мога да повярвам, че няма някаква альтернатива. В болниците ще може да се гласува. В Александровска ще има 4 секции, една от тях в COVID-отделението. Кой ще може да пусне бюлетина? Всички тези, които имат възможността да гласуват, здравословното им състояние позволява това и са включени в списъците, които си изготвят от главната медицинска сестра на болницата и ръководството на клиниките.
Освен традиционното, урни и паравани, секционните комисии получаваха днес дезинфектанти и предпазни средства. Добре сме инструктирани, добре сме обучени, добре сме оборудвани, надявам се всичко да е нормално. Около 1500 представители на комисии ще предават изборни книжа в зала Фестивална в София, останалите в Арена Армеец. Там ще бъдат около 3000 души за двата рика. Столична община е осигурила дезинфекционни тунели на входа на залите, където когато дойдат членовете на СИК ще минат да се дезинфекцират. Ще им бъдат предоставени специално лични дезинфектанти. Ще осигурим храна, вода, напитки, стари български филми ще могат да наблюдават. Седалките ще бъдат обозначени, за да може да се спазва дистанция от метър и половина. Дни преди вота нямаше достатъчно желаещи за комисиите в подвижните COVID секции. Ще стигнат ли резервите, ако някой не се яви в деня на вота? Ще стане ясно утре сутрин. 30 партии и коалиции се впуснаха в битката за власт. Местата в парламента са 240, а кандидат-депутатите в пъти повече – 6895. Утре предстои развръзката. Милена, благодарим ти. Още изборни теми след малко в емисията. Другото от съботния ден. Пожар избухна тази нощ в жилищна сграда в центъра на Стара Загора. Огънят е тръгнал от заведение на партерния етаж. Хората в сградата бяха евакуирани, няма пострадали. Силно обгорели са 3 апартамента. Две са версиите, по които полицията работи – късосъединение или умишлен палеж. Огънят лунва малко след 3 часа тази нощ от заведение, което се намира на партерния етаж на кооперацията. Пламъците бързо тръгват нагоре и обхващат цялата сграда. Хората разказаха, че са преживели истински ужас. Семейство с малко дете е било блокирано от огъня близо час на третия етаж. Възрастен мъж и други хора са били принудени да скачат от терасите. Трябваше по някакъв начин да помогнем да излязат. Поставиха тук въпроса стълба да се сложи отвън, обаче се оказа, че такава няма. Така или иначе успяха. Успяхме всички да ги изгледем. Беше много задимено тук и не можеха да ги свалят пожарникарите. Тия тук в тази стая отстрани имаше по-малко пушек, както казаха тя, нали? Но после ги свалиха и тях. Те им бяха предложили с кислородни маски да ги извадят, нали? Но се разбраха. Изваляха ги, качиха се на линейките, закараха ги, прегледаха ги. Няма пострадали. Три от апартаментите в блока са силно обгорели. На този етап те са необитаеми. От община Стара Загора са предложили на пострадалите семейства да бъдат настанени в общински жилища. Имат притеснение да напуснат местообитаването тук и на адреса, защото се страхуват за имуществото си. Ако трябва, ще подсидиме с някаква охрана. Живущите в блока разказаха, че са подавали множество жалби в община Стара Загора срещу това заведение, тъй като не са съгласни в блока им да има кафе. До този момент нямат отговор от администрацията по сигналите си. Кметът разпореди веднага да се извърши проверка, къде са стопирани, какъв е пътя на жалбите. Заведението е отдадено под наем. Снощи работило до 20 часа. Наемателят, който не пожела да застане пред камерата, казва, че били изключени всички уреди. Той не изключва версията за умишлен палеж. Споделя, че не е получавал заплахи. Не съм. Поне не мога да се сетя на този етап. Никой не е звънял, никой не е... Полицията е иззела записа от видеокамерите на кафето, които не са засегнати от огъня. Назначени са и експертизи, които да установят дали пожара не е причинен от повредена електрическа инсталация. И по темата COVID, възрастните и хронично болните у нас скоро ще могат да получат РНК ваксини. В началото на седмицата ще бъде обсъдено започването на четвъртата фаза за имунизиране, в която попадат именно тези две рискови групи. В следващите 3 месеца България ще получи 3 милиона и 200 хиляди РНК ваксини. Така у нас ще има повече от тях спрямо векторните. Около една трета от тях идват след двуседмични преговори между държавите членки на Европейския съюз. Здравните власти планират голям скок във вакцинирането през следващите месеци. Смятаме от следващата седмица пък да предложим да се включат вече и четвърта фаза, което са възрастните хора и хората с хронични заболявания. При необходимост ние сме готови да правим между 20 и 25 хиляди дози на денонощие. На този етап в зелените коридори ще е свободно достъпна единствено ваксината на AstraZeneca. След приключването на четвърта фаза ще има и РНК ваксини. Основните количества в следващите седмици и месеци ще бъдат
от РНК ваксини. Така че в крайна сметка изборът ще бъде възможен. Страната ни ще получи близо 1 300 000 дози от ваксината на Pfizer, след като 19 държави от Европейския съюз се съгласиха да помогнат на България, Хърватия, Естония, Латвия и Словакия чрез механизъм за солидарност. Следващите 3 месеца количествата ваксини, които ще бъдат от РНК, ще бъдат над 3 200 000 доставени в страната, което да позволи да се стигне до 50% ниво на вакциниране на населението, каквато е и поставената цел от Европейската комисия. Факт, че вече имаме 500 000 вакцинирани в България, които 100 000 с две дози. Надявам се, че наистина ще достигнем около 2,5 млн. До 3 милиона в края на месец юни. Така надеждите са, че въпреки забавените доставки на оксфордската ваксина, заветните 70% колективен имунитет да бъде постигнат през лятото, 50% вакцинирани и 20% преболедували. А новите случаи на коронавирус у нас за последните 24 часа са 4013. Направените тестове са над 20 600. Това означава, че положителните за последното денонощие са 19,4%. И отново за изборите. А зад граница, вотът за 45-то Народно събрание започва още тази вечер българско време и ще приключи сутринта на 5 април. Заради 10-часовата разлика, първи започват да гласуват сънародниците ни в Окланд и Крайстчърч в Нова Зеландия. Там изборните секции отварят след по-малко от час. Последни ще затворят секциите в американските щати Калифорния, Аризона и Невада, където изборният ден приключва в 6 часа българско време в понеделник. Въпреки националната карантина, която е в сила събота и неделя в цяла Турция, хиляди български изселници се готвят да гласуват там. По-рано 7-те секции в Истанбул получиха изборните книжа и материали. Пандемията поставя голяма въпросителна пред очакваната активност в южната ни съседка. От Истанбул включваме специалните ни пратеници Александър Марков и Владимир Богдански. Добър вечер, Сашо. Колко хора с български паспорт всъщност се очаква да гласуват? Здравейте! Часове преди вота утре многомилионния Истанбул буквално опустя. Града влезе в, както и още много райони от страната, в 48-часова карантина до понеделник сутринта. Въпреки това, днес подготовката с 7-те секции в Истанбул се проведе. Те получиха изборните книжа и материали и бяха запечатани. Опашки пред избирателните секции утре и един е на нея разделен вод, за разлика от 2017 година. Това предвиждат наблюдатели. Още за подготовката на изборния ден тук, вижте следващия материал. За пръв път от 30 години хилядите български изселници в квартал Авджалар в Истанбул ще гласуват не в традиционното си училище, а в ново. След 16 часа секцията беше запечатана. В Авджалар има една секция. Ние взаимно с общината, с дружествата, с консулството направихме организацията много добре. По улиците на квартала от общината призовават хората да гласуват. Агитационни материали има само на една партия. Според наблюдатели, вота на изселниците е единен, за разлика от 2017. Тогава около 29 000 гласа бяха подадени от Турция и се разделиха на две партии. На тези избори большинството от гласовете ще отидат в една партия. Пак една партия ще бъде. 500 са подадените в Авджалар заявления за гласуване. В целия Истанбул 21 000, секциите са 7, активността е голямата, въпросителна. Хората се страхуват да отидат навън. Предишните избори долу-горе 30 000 български граждани гласували тук. Смятам, че долу-горе половина ще е намали това, 15 или 20. Тази година изселниците ни ще могат да гласуват с предварително попълнени декларации, което ще ги улесни. Но секциите са 35, което според изселниците не е достатъчно. Макар, че има пандемия, очаквам да бъде пак да има навалица и опашки. Опашки се очакват и в Бурса, където има най-много секции в Турция – 8. Как човек с българско гражданство, но роден в чужбина и не знае български, ще може да попълни декларацията за гласуване без помощ? Общините за сега твърдят, че не организират автобуси с избиратели до България, а се стремят да улеснят гласуването тук. От нас никой не е искал автобуси, за да ходи до България. Правим всичко с дружествата на изселниците да гласуват тук. Истанбул е под пълна карантина в събота и неделя. Полицията задържа всички излезли навън без основание. От друга страна, 120 000 избиратели повече могат да гласуват в Кърджали на тези избори в сравнение с европейските.
Липсата на изискване за уседналост дава възможност на изселници от Турция да се приберат и да гласуват по постоянен адрес у нас. Има ли автобуси с изборни туристи в района? Ще разберем от Иво Никодимов. Добър вечер, Иво. Добър вечер. На автогарата в Кърджали вчера и днес са пристигнали по 8 редовни автобуса, които са били наполовина пълни с по 25-30 пътници. Няма извънредни автобуси пристигнали от Турция. Според наши източници обаче късно с нощи са влезли 5 автобуса с наши изселници, които са представили негативен PCR тест, направен по-малко от 72 часа преди влизането в страната ни, което ги освобождава от карантина, и те са оставени по родните си села. Днес бяхме в няколко села, където по списък трябва да гласуват близо по 1100 избиратели, но живеят едва по 20-30 човека. Видимо се наблюдава оживление, но хората там твърдят, че не очакват роднините им от Турция да дойдат за изборите заради пандемията. Говорих и с изселнически организации. Те пък казват, че е възможно автобуси с избиратели предимно от Измир и Бурса да дойдат в Кърджали. Дали това ще се случи? Очевидно ще разберем по броя гласували в следващия ден. Иво Никодимов, новините от Кърджали. Благодарим ти. Към Испания сега. Посолството ни в Мадрид е издало над 200 удостоверения на българи, желаящи да гласуват извън своята автономна област. Заради COVID-19 в Испания в момента пътуването между отделните области е забранено. От дипломатическата ни мисия препоръчват да се гласува в най-близката избирателна секция по местоживеене. При наличие на разкрита секция в дадена автономна област, испанските власти няма да приемат за уважителна причина пътуване в друга област с цел подаване на бюлетина. Сега от Мадрид включваме специалните ни пратеници Цветелина Йорданова и Станислав Ангелов. Добър вечер, Цвети! Добър вечер от Мадрид. Намираме се пред катедралата Алмудена. Строена 100 години, тя е един от забележителните храмове в католическия свят. На вечерието на Великден. Испанците бяха известни процеси. Те привличаха много туристи, но сега тези процеси са отменени и туристи няма. Страната ще посрещне празника смирено и в съответствие с всички мерки срещу COVID-19. В Мадрид живее голяма българска общност. А кой квартал би могъл да се нарече български? Вижте в репортажа, който заснехме с Станислав Ангелов. Както много други съботи, и тази прекарват заедно. Български семейства, чието живот е свързан и обичат да са заедно през почивните дни. Обичаме да се събираме в парковете, за да играят децата най-вече. Също има български магазин, където много често ходим неделните дни, за да си купуваме банички с буза. Ако не сме по парковете, обикновено идваме до Руската православна църква да запалим свещички за наше здраве и за всички онези, които вече не са с нас, най-вече татковците и майките на възрастните, които сме ние тук. Българите в Мадрид нямат свой храм, но посещават двете православни църкви – руската и гръцката. Те се намират в квартал Орталеса, където живеят много наши сънародници. Една събота в Мадрид е много хубаво нещо, особено в нашия квартал. Нашия квартал е един от малкото в северната част на испанската столица, в която живеем много българи. Под много, разбирай, аз поне познавам 25-30 семейства. Едно, две! Това, което довежда Диана Иванова в Мадрид преди 18 години, е любовта. Но остава заради добрите възможности и сега отглежда тук двете си момчета. И не мога да се раздела. Сърцето ми е на две и обожавам Испания, обожавам България. Връщам се винаги в България. Последната година е и първата, в която не се прибират в България, заради ограниченията, наложени заради пандемията. И особено за двете ми деца беше много... беше шокиращо просто, защото всяко лято се прибираме и не се прибрахме за първи път. Страдаме, много страдаме, надяваме се, че скоро ще можем да се прибереме. Обсъждат България, гледат новините и се вълнуват от всичко, което става у нас. Затова ще гласуват, защото живеят и тук, и там, като още близо 180 000 българи в Испания. И героите в репортажа, които видяхте, и останалите ни сънародници в Мадрид ще имат възможност да гласуват в три секции в посолството и в още една български магазин в друга част на града. Както лично се уверихме днес и от кадрите, които заснехме, трите секции в дипломатическата ни мисия са напълно готови за вота утре. Подготвени са индивидуални.
антибактериални дезинфектанти, еднократни ръкавици, както и маски за всички гласуващи. Ще се влиза и излиза през различни входове. В помещенията има машини за пречистване на въздуха. Подготвени са и удостоверения за членовете на секционните избирателни комисии, които за да изпълнят задълженията си до край, вероятно ще се наложи да нарушат вечерния час. То е в сила тук в Испания от 23 вечерта до 6 сутринта. В общо 53 секции ще се гласува на тези избори в Испания. Ще проследим всичко важно и интересно и ще ви информираме по утрешния ден. Цвети, благодаря ти от Мадрид. Специалният ни пратеник Цветелина Йорданова. И у нас католическата общност е в очакване на Възкресение Христово. От Раковски сега включваме Владислав Севов. Добър вечер, Влади. Здравейте от храм Пресвето Сърце Исусово в град Раковски, където преди малко започна пасхалното бдение, богослужението, което възвестява Възкресението на Спасителя. Миналата година пасхалните богослужения протекоха при затворени врати, но сега миряните споделиха радостта си, че могат да съпреживеят духовното тържество, макар и отново в пандемична обстановка и при строги мерки за здравна безопасност, които всички спазват безусловно. Съвпадението на изборния ден с празника на празниците също е нещо, което католическата общност се надяваше да бъде избегнато и макар, че това не стана, всички са убедени, че в този факт няма да се отрази негативно нито на избирателната активност, нито на тържеството на празника. Миналата година беше наистина едно Възкресение Христово в карантина. Направихме го онлайн. Беше по-скоро тъжно, отколкото тържествено, защото както казва Исус, там където двама или трима са събрани в Мое име и се молят, там сред тях съм и аз. Ето, присъствието на хората в храма, разбира се, е нещо много добро. За жалост, и тази година коронавирусът е тук и именно поради тази причина усеща се дистанцията. Имате поредица от богослужения в неделния празничен ден, това ще ви попречи ли да гласувате? Не. Все ще намерят 10 минути да отскочат. Като идвам на църква в 10 часа, утре сутринта ще има хубава тържествена литургия. Ето тук гласувам в училището. Тридесет и две са изборните секции на територията на община Раковски. Разположени са в училища, читалища и пенсионерски клубове. Много традиционно включващите се в изборните комисии този път са отказали заради празника и са заместени от нови хора от близки селища, които не изповядват католическото християнство. Така че съвпадането на празника с изборния ден ще се отрази по-скоро на капацитета на изборните секции и на пряко заетите с изборите, отколкото на желанието и възможността на гражданите да упражнят правото си на глас. В очакване на Възкресение Христово от Раковски, репортера ни Владислав Севов. Втора година папа Франциск ще отправи великденско послание на празния площад Свети Петър в Рим. БНТ ще го излъчи на живо утре на обяд. Италия навлезе в тридневно стриктно затваряне срещу COVID-19 по време на празниците. И още от света, знамената на Белия дом и Капитолия бяха спуснати наполовина след стрелбата в Вашингтон, при която бяха убити двама души, сред които и полицаи. Президентът на Съединените щати Джо Байден публикува изявление, в което подчерта, че е съкрушен от новината за атаката. Според властите не става дума за терористичен акт. 3 месеца след щурма на Капитолия, районът отново стана сцена на драматични събития. Автомобил се вряза в заграждение около сградата на Американския конгрес, помитайки двама полицаи. После водачът се насочва с нож към други охранители. Силите на реда откриват стрелба, нападателят е убит. Единият от ранените също губи живота си. Той е полицай Уилям Еванс, който от 18 години служи в охраната на конгреса. Идентифициран е и виновникът, 25-годишният Ноа Грин от Индиана, безработен и без полицейско досие. Разследващите не определят случилото се като терористичен акт. Няма данни за надвиснала заплаха. Намираме се в начален етап от разследването. Необходимо е да разберем мотива за този безмислен акт. Според американски медии, Ноа Грин се борел с параноя и семейството му се тревожило за психичното му здраве. Бил активен и в социалните мрежи, където пишел, че американските служби провеждат операция срещу него. Във Фейсбук изразявал симпатии към афроамериканското движение Нация на Исляма. Златен парад на фараоните. Така египетските власти нарекоха зрелищна процесия на 22 мумии по улиците на Кайро.
Те изминаха 5 км от сегашния си дом, Египетския музей на площад Тахрир, до новия национален музей на египетската цивилизация. Събитието на стоеност милиони долари беше внимателно подготвено. Властите се надяват да съживят интереса към египетските антики в полза на туристическия сектор, силно пострадал заради пандемията на коронавирус. Мумиите на 18 владетели и 4 владетелки на Древен Египет от 17-та до 20-та династии бяха транспортирани до новия им дом в капсули пълни с азот, върху превозни средства, осигуряващи минимални вибрации и по трасе с преустроена настилка. Една от големите атракции е мумията на Рамзес II. Най-известният фараон от новото царство управлявал 67 години и останал в историята с подписването на първия известен мирен договор. Очакван интерес предизвиква и владетелката Хатшепсут, поела властта, въпреки че по нейно време обичаите изключвали жени фараони. Избрахме музея на цивилизацията, защото искаме за първи път да изложим мумиите по цивилизован и просветен начин, а не за забавление, както беше в Египетския музей. Мумиите са открити след 1881 на две места в руините на Тива, древната столица на Египет, днешен Луксор. Те ще бъдат разположени в царска зала на мумиите, която ще отвори за широката публика на 18 април. Спадът на туристите в Египет спрямо 2019 е 10 милиона. Чрез парада на мумиите казваме на хората, че Египет е сигурен. Нуждаем се от завръщането на хората. Не беше забравено и проклятието на фараона. Мнозина го свързват с влакова катастрофа с десетки жертви от миналата седмица в Горен Египет, 18 загинали в рухнала сграда в Кайро и с блокирането на Суетския канал от заседнал контейнеровоз. От днес обаче на канала вече няма чакащи кораби. И към времето сега с предупреждения за дъжд и сняг. В студиото вече Ева Кикерезова. Какво предстои, Ева? Добър вечер. Сериозна валежна обстановка. А причината? Два средиземноморски циклона. Първият в близките часове ще се изнесе на североизток от Балканите, а утре през полуострова ще премине и вторият. Очакванията са за количества на места близки до месечната норма, а в комбинация с започналото вече застудяване ще има и райони с сняг. Подробностите в прогнозата след минути. Благодарим ти. Още за времето след малко. Почина Стефан Велев, програмен директор на БНТ през 70-те години на миналия век, когато телевизията се управлява от Иван Славков. Стефан Велев постава началото на регионалните телевизионни центрове в Пловдив, Варна, Благоевград и Русе. С него се свързва и началото на Златния Торфей и емблематични предавания като Гледище, Лик и Всяка неделя. Поклонението ще бъде на 10 април от 11 часа на централните софийски гробища. И пак за изборите. Бъдете с БНТ в изборния ден. Започваме 5 минути преди 7 с Христина Христова. Актуалните теми и интересните събеседници продължават след 9 с Георги Любенов. Първите прогнозни резултати и политически реакции ще видите в специалните предавания Избори 2021. Началото е 15 минути преди 4 след обед. Водещи са Добрина Чешмаджиева, Делина Радева и Бойко Василев. Информация през целия ден може да следите в емисиите по света и у нас на БНТ Нюс, както и в мобилното ни приложение. Ексклюзивни предавания, интересни събеседници, най-съвременно поколение телевизионна техника, 101 квадратни метра видеостени, 14 камери. Най-голямото студио на БНТ беше модернизирано специално за изборите. В очакване на резултатите и развръзката на изборната вечер, ще говоря за това какво е свободата да избираш в една толкова странна година, в която се намираме в момента с хора на изкуството и с наши колеги журналисти. И искрено се надявам, че това ще бъде интересно на нашите зрители, защото мислите, въпросите ще бъдат споделени. Нов софтуер, специално създаден за БНТ, ще визуализира резултатите от вота, а обществената телевизия отново залага на социологическите агенции Alpha Research и Gallup. Това са едни избори, които пораждат изключително много въпроси. И са от изборите, за които можем да кажем, че нищо не е решено, докато всичко не бъде решено. Затова работата на социолозите, особено в тази изборна вечер, ми се струва изключително важна. Първите реакции на политическите лидери, както и най-добрите анализатори, политолози, социолози и журналисти, очаквайте в ефира на БНТ. Зрителите ни познават. Те знаят отдавна, че ние ще направим всичко възможно да се информират първи и да научат най-интересните анализи. Ние ще опитаме за пореден път да изградим сюжет в тази изборна вечер, за да разберат хората не само новините, но и какво точно се променя в тези така странни избори по време на пандемия. Събитията от 52 точки у нас и в чужбина през целия ден ще следят репортерите на посвета и у нас. В деня на вота изборът е само един – БНТ. Изберете важното в телевизионния ефир и на нашия сайт.
Тази вечер предаването Европейци се завръща. Ще ви заведем в интерактивен център в Малтийската столица Валета. Хубава вечер от нас. Довиждане.